Yeah. Тази песен е за тебе, беби. Обичам те. Окей, мио. Бих ти казал 100 пъти, обичам те, но ти дори пак искаш ти да си с мен. За този момент да знам, скажих отново пак да. Виждал съм те, улкана в сизи. Виждал съм те, нещастна дори. Виждал съм те и усмихната сега. Отново 100% си с мене, да. Отново пак знам, ранявал съм те. Знам, скажих много пъти да. Но моите грешки поправям ги сега. Искам ти да си до мен сега, да. Разбираш ли ме? Отново пак сега. Искам те в другите моменти пак да си до мен и аз съм с те. Разбери ме ти, моля те в толкова пета песен я пея пак за те. 100 пъти ще ти кажа обичам те. Обичам те, обичам те. Моля те прости ми за това бит. Просто искам ти да си с мен и ще ти го докажа 100 пъти в този бит. В този бит, в този бит. Hola mami, quiero que te digo solo una cosa, que estás conmigo solo. Quiero que te pido, puedes escuchar 100 veces conmigo. Que te quiero señorita, tú quiero que estás conmigo, conmigo. Quiero que te cases tú conmigo, quiero que estás delante de mí en malos momentos y quiero que estoy contigo. Разбери ме, отново пак сега, момчето, влиза тук да. Иска той да ти докаже много неща, обаче живота му дава това. Разбери, отново пак сега, може да не е богат, но ти го обичаш, да. Отново искаш ти, отново пак сега, но парите не купуват любовта. Разбери, отново пак сега, за моментите, звънни си ти с него, да. Искаше, отново пак сега, отново гледаше снимки, как гърдите залеза, просто двамата прегърнати. Отново спомени, изгаряте нали, и сега какво? Отново пак сега, искаш ти да си с него, да. Обичам те, мога да ти кажа 100 пъти, мога да ти го докажа. Обичам те 100 пъти, мога да ти го докажа и докажа 100 пъти, ще ти кажа. Обичам те, обичам те, обичам те, обичам те. Yeah, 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 yeah. Добре ти, отново пак сега, момчето. Продължава пак да стара пак за тебе, да. Дори една грешка да направи толкова, пак иска тилото. Прошката е само една, ти му даваш втори, трети шанс, да. И какво? Отново пак сега, в тази игра продължавате двамата. Отново щастието управи двамата. Отново пак бяхте двамата. И сега отново ти го остави, отново пак с този бит темата. Къде как? Отново пак сега, той става, отново пак с тебе, да. И сега отново срещу те, ще ти докаже, обичам те, човек. Окей.